Здравейте! В това видео ще ви покажем нощна Smith & Wesson модел Linerlock SW605 с гладко заточено острие от хром въглеродно нареждаема карбонова стомана, покрита с специално черно покритие, което не отразява светлината така както стандартните острета без покритие. Това е направено главно за хората, работещи в сферата на сигурността. По този начин, когато ви осветяват, няма опасност ножът да отрази светлината и да ви разкрият позицията. Дръжката е от полипропилен със специално покритие от термопластична гума с удобен захват. Термопластичната гума е добавена именно заради по-голямата стабилност при ползване. Ръката е много по-защитена от приплъзване. Същевременно е добавен и гард, който предпазва от порязване. Има и втори захват. Показалеца се слага тук. Палеца в основата на острието. Това е дава изключително голяма сила при пробиване. Също така стабилност при рязане и кълцане. Ножът е оборудван и с Linerlock система, която предотвратява случайното затваряне и съответно причиняването на изключително тежки и неприятни травми на ръката. Също така при освобождаване дава плавен ход и акуратно прибиране в дръжката. Ножът разполага и с бързо отваряне посредством ето това палче тук. С едно движение се отваря. Също така може да се отвори и с палеца, просто избутвате с ръката. В задната си част има дълбок клипс, може да се носи на колан или в джоб. Така имате бърз и лесен достъп до ножа си, но все пак остава скрит и не бие на очи. Тук в задната част виждаме отвор, може да се постави ремък, който се прикача към китката и така ножът не може да бъде изпуснат при ползване.